малко вечерни Bangkok Vibes. Само да покажа. Тези хора, дето са седнали, това реално е чакалнята, заедно с ето тези хора там. Добре, за какво чакаме? Опашка, estimate waiting time 2 часа. Ресторанчето реално се базира на 4 или 5 ястия, няма нищо друго. И е тази леля тук. Това е откъдето стават записванията с номерче и после един излиза и те вика. Ресторанчето е печелило Мишлен звезди от 2018 до 2024 и тази година. Две неща правят впечатление, нали, поне на мене много е, че ресторанчето продължава да е на улицата в мизерията и второто нещо, което за мен е още по-фрапиращо и, нали, достойно за уважение, е тази леля с пенюара и бялата коса с приятната походка е всъщност основателката, която там може да видите инстаграма и да проверите всъщност Джехочуа. Okay? Да, това са достойните неща и ще видите после ястието.